Ами, здравейте! Днес ще се говорим малко за функции и обекти. Какво са те? Ще ги разгледаме доста общо и доста набързо, защото ще имаме след това цял курс относно обектно-ориентирано програмиране, функции, обекти, как да се създаваме, как работят, какво точно правят. Но в момента ще ги разгледаме малко по-общо и ще видим как се декларират, как се викат функции без параметри, функции с параметри, как да се връщаме стойност, как да не връщаме, какъв е типа или има ли тип на стойност, кой е аргумент с обекта, един специален обект, функция на скопа и къде има скоп, къде няма скоп, също ще го разгледаме. Дали има функция на overloading, как да симулираме такова нещо, също ще видим и обектите, примитивни и референтни типове, както и JSON обект. Тук има едно слайдче, което обяснява, че курсът не е предназначен за начинаещи, по-скоро да трябва да минат през основите на някакво програмиране, защото минаваме доста набързо пред основните работи. Ще го прескоча набързо. Ще започнем с това, какво е функция. Функцията е едно парче код. Парче код, което си има име и може да бъде извиквано от някакво друго място. Също така може да има параметри, може да връща стойност, може да не връща. Ето тук имаме едно примерче за проста функция, така да кажа, която и подаваме някакъв width и height и не връща ерията на даден триъгълник. За какво са ни функции, какво ни помагат те? Те разделят нашето решение, нашия проблем на малки части. Тоест, ако имаме някаква голяма задача, която трябва да решаваме, ние се разделяме нашето решение на малки парченца код, които решават малки части от нашето програма. Също така ни дава по-добра организация на програмата, избягва се повторение на кода, което е много удобно. Вместо да променяме, ако отдаряме код, го използваме на три места, вместо да го копипействаме на трите места, ние го пишем в метод и извикваме просто метод няколко пъти. Казвам метод, но метод, функция, да кажем едно и също, просто се нарича функция в JavaScript. Също така, функциите ни дават една абстракция. Нас не ни интересува, както виждаме тук този метод, нас не ни интересува как се смята тая ерия на триъгълника. Нас не ни интересува, че искаме резултат, като подадем височината и широчината на триъгълника. Това е дадена абстракция, нас не трябва да ни касае какво точно прави този метод, въпросът е, че той ни връща площта на триъгълника. Това е всичко. Също така подобрява поддръжката на кода. Как я подобрява? Вместо да променяме едно нещо на 10 места, където сме го повторили, ние го променяме само на едно място. И така става много по-лесно, понеже шанса за грешка е много по-малък. Също така се избягва и репитването, повторението на код, което не спестява още усилия. Как се декларират и как се извикват функции? Декларирането става в следния начин. Function, ключовата думачка function, името на функцията, заоблени скоби и в кадревите скоби слагаме нашата тяло на функцията, нашия код. Тук специфичното при JavaScript е, че кадревата скоба се слага на горния ред. Също така, значи, името на метода, на функцията, е приятно да е keyMoCase, т.е. започва с малко купе, всяка следваща дума е с главно купе. Какво има дадена функция? Има си име, има си body, което е заобградено в кадревите скоби. Също така може да връща, може да дръща дадена стойност. В езици като се шарпи от Java, ние тук отпред казваме какъв да е типа на върнатата стойност. Тук няма такова нещо. Може да връщаме каквото си искаме. Може да връщаме, може да не връщаме. И така. Добре, нека видим нещо.
Тук имаме една функция, принтео, и я извикваме. Аз ще си копирам това, ще създаме на ново файлче. Ще създаме на ново файлче, един нов JavaScript. Ще го запиша някъде, demo.js. И тук ще копирам JavaScript-а, за да ми е по-удобно и по-чисто. Ами имаме една функция, какво прави тази функция? Ами просто принтира дадено нещо в позора. Отлизахме на тази функция. Изпълняваме я и виждаме, че на конзолата, това е моята конзола, на конзолата се изписва Hello. Тая функция не връща стойност. Какво мислите, че се получи, ако искам да присвоя стойността на тая функция на дадена промена? Ако логнем А, какво се получи? Нови... Конзолба. Да, малко изпуснах. Изядох си едната думичка, ами undefined. Тоест, ние не връщаме нищо и това, което не се връща, де факто е undefined. Да? Да, ще зумня. Така, разбира се, по-добре ли? Да. Супер. Това е една простичка функция, която просто принтира Hello. Какви са начините? Тук в JavaScript имаме няколко начина да дефинираме функция. Едната се нарича Function Declaration. Имаме Function Expression и Constructor of the Function Object. Или Function Constructor. Така е. Първият начин е този, който видяхме преди малко. Function, print hello и вътре в цялото. Другия начин е подобен, само че присвояваме функцията на дадена променлива. Тук това е разликата, ами има няколко разлики между двете неща. Първо, при декларейшена функцията се зарежда в паметта, преди да се изпълни първия ред от JavaScript-а. И де факто ние можем да извикаме тая функция дори преди да сме я дефинираме. Тук при тия ние не можем да извикаме преди реда, на който сме я дефинирали, така защото все още тя не се е заредила в паметта. Тя се зарежда в момента, в който се стигне до този ред. Разбрахте ли разликата между двете? Може да видим след малко на демото. Това третото сме го показали, но е толкова извратено и толкова бавно, че не знам каква му е ползата въобще. Може би има някаква, но в някакви много конкретни ситуации. Какво правим тук? Ами просто създаваме new function като конструктор и в кавички пишем цялото на функция като string, което е абсурдно, нали? Но и това го има. Казвали сме го, за да го знаете, не мисля, че да. Функцията де факто е обект, но не точно обект. То си обект, но не точно обект, защото функцията си има, да кажем, че може би си има тип function, който не е баш тип. Сложно е и ще го разгледаме доста по-друго. Зависимо да. От кой момент се използва, това си работи на функциите. Ами да, независимо кой използвате, вие си декорирате функция, после може да се използвате, да се извиквате като обикновен метод функция, както го наричам. Тук, ако отворим нашите дема и отворим functions, това колкото не ни print hello. Добре, аз сега ще си направя demo.js, е тук. Имаме се нашата функция print hello. Същата функция ще я направя, само че ще е като function expression. Ще кажа var print hello. Добре, print name. И тук ще напишем console
село. Пешо. Нашия любим Пешо. И тук имаме двете функции. Тук пак кажа print hello и е изпълнен. Какво ни казва? Expected token. Добре, ето трябваше да кажа var print name. Името на нашата променежба е равно на function. Е равно на function print name от това нещо. Тук при function expression може да не дадат име, може и да дадат име. Разликата е, че ако дадете име, ако дадете име, когато дебъгвате, дебъгър ще ви казва коя е функцията. Тоест, вие ще можете да видите коя е функцията. Ако не дадете име, то ще ви кажа, тук изпълняваме една анонимна функция. И ви, ако имате примерно 50 такива функции, ми казва точно анонимна функция изпълняваш, никой няма идея. Затова е хубаво е тук, да слагаме нашето име. Същото е окей да го слагаме. Може и да е различно, но това тук име единствено ще се вижда вътре в скопа на функцията. Тоест, ние отвънка това име няма да го виждаме. Ако тук това print name е примерно някакво различно, ние това име от тук долу някакво не можем да го извикаме. Ние можем да извикаме само това име print name. Това има само, може да го извикаме от вътре на функцията. Така, малко се разфокусирахме. Сега, направихме нашата функция като function expression и function declaration. Отначало ще се опитам да изпълня нашата функция print hello, която е като declaration. И ще видим, че не изкарва hello. Ако се опитам да изпълня нашата функция print name, то ни казва undefined is not a function. Защо? Защото то все още не е. Този ред е преди този и не е стигнал до тук, за да се декларира тая функция да се зареди. Той още не знае, че има такава функция. А тая функция print hello се зарежда още преди да се изпълни първия ред. Това е разликата. В някои ситуации е добре да използваме едното нещо, другите друго, зависи от ситуацията, но да кажем, че в повечето случаи е препоръчително да се използва function expression. Като му давате име и тук също на функцията и давате още едно име. С конструктора не ви показах, но можем да видим, че и това работи. Имаме console hello, print hello 2. И ако кажем print hello 2 и да махнем този тук, защото ще ни гърми. Ще видим, че не изкарва hello, което е също hello, което е тук. Тоест, също поведение на функция, но просто доста по-бавно работи, доста по-грозно се пише, понеже ако имате някакво по-голямо тяло, представете си да го пишете като стринг. Вие трябва да разделяте тук с примерно нофре, плюс, кърпичка, примерно кърпичка на ошибка да напиша конзоло, после още един плюс и така нататък. Или на един ред да напишем всичко, което е отверстително. Не виждам смисъл за момента да се използва нито, да се използва въобще function constructor. Как извикваме нашите функции? Ами, казваме името на функцията, заоблени скобички, точка и запетая. Точка и запетая, в принцип, JavaScript на всяка може да се изпуска, но добра практика е на всяка да се слага. Така че е препоръчително на всяка да завършва с точка и запетая. Какво прави това? Просто изпълнява функцията и изпълнява кода, който е в тая функция. Вие няколко пъти може да вече сте използвали ли сте функция? Не е ли? Доста. Не знам дали са в C-Sharp или Java, дали са учили. Excel. Моля? Excel само. Ами те отдавно е готино да се разделя кода и така. Другия начин, ние може да извикваме в JavaScript, т.е. на всяка може да извикваме функциите, откъдето си искаме. Тук имаме една функция,
която е да принтираме някакъв текст на конзолата. Тук от някаква друга функция извикваме print де факто и тук извикваме същата функция отново. Какво прави това? Влиза в тази функция, изпълнява print, което принтира нашето нещо на конзолата. Извиква се another print, което се връща пак тук. Пак се изпълнява това. Пак се изпълнява. И така до безкрай. Това се нарича рекурсия. В момента няма да го разглеждаме, доста рядко се използва. Може би в курса по структура в данния алгоритм, там ще разгледаме как точно работи, как понякога ни помага и да го използваме, за да решаваме някакви комбинаторни задачи. Тук имаме някакво демо, може би, което е показано какво ще стане, ако изпълним тази рекурсия. Ами, ето ни е нашата рекурсика. Това нещо... Ако го върнем... Може би не е добра идея. По-добре промчето. Отварям хрома. И леко забива, нали? Разбираемо. Ето е конзолата. Стартирам. Мисля. Да, понякога това се получава с рекурсията, понякога хваната доста добре, браузъра му се забие. Ако го изпълня в Node от тук, и какво ми казвам, Maximus Tech, текста е сексидата ми, пренапълнихме стека. Извиква се отново, стека се прехвърля и просто спира работата. Това някъде е прехванато, някъде не, някъде работи по-добре. А, ето го и браузера. Ами почна да принтира хело, останах прекалено много, не мога да скролвам и така. Това е ефекта. Уау! То са функциите с параметри. Ами, подаваме някакви параметри, според различни параметри правим нещо различно. И всеки параметър си има име. В JavaScript няма тип на параметър. Ние можем да подаваме абсолютно всичко на дадена функция. Може да подадем число, string, дори друга функция, обект, документ, масив от обекти, масив от първи елемент е обект, вторият string, третия число. Каквото искаме може да подаваме. Ние може да подаваме един или няколко няколко параметъра. Също така дадена функция, когато сме декларирани, може да няма параметри, но ако извикаме създадени параметри, ние може да достъпим по някакъв начин тези параметри, колкото и странно да звучи. Как се дефинира такава функция с параметри? Ами, ето по този начин. По същия начин, както другата, само ще слагаме няколко параметъра, като те си нямат тип. Просто пишем имената им и вътре може да ги използваме. Тук както пише, може да бъдат от всякакъв тип. Число, string, object, array. Де факто почти всичко е object, различно от number, string, bool и примитивните, другите примитивни цифри, които са там null и undefined. Тук какво прави нашия код? Имплементира максималното число, подаваме от две числа. И приема, че първото е максималното и ако второто е по-голямо от първото, максималното става равно на второто и принтира максималното число. Как се вика функции с параметрами? Може би вие сте виждали вече. Просто се подават като параметри числата. Може да са с някакви минусчета, плюсчета, може да са като т.е. резултат от някакво умножение, деление, долу-горе, не долу-горе, ами също както във всички други езици. Нека да видим как се подават параметрите, точно параметрите, изпълня нашето демо.
Ами, нека да си купим това нещо и да се учим в нашия Demo.js. Имаме някаква функция, printSign, подадено число, казваме дали е по-голямо, по-малко или равно на 0. Тук ни е нашата логика, можем да я разгледаме. Тук имаме още една функция, която ни принтира нашето максимално число. Това е същата функция, която беше и в презентацията. Тук долу, какво правим? Ами, имаме едно положително число, имаме едно отрицателно число, имаме една 0. И принтираме сайна на всяко едно от трите. Можем да видим. Number 34 е позитивно, 33 е негативно или отрицателно и 0-та си е 0. Ето тук показваме как се подават параметри. Също така, тук може да се подаде и масив от елементи, printmax. Нека да скрием малко конзолата. Printmax приема array и просто обхожда array-а. Казва, тук не проверяваме, не пазим стоиността, а просто индекса на максималния елемент. И проверяваме дали индекса на текущия елемент, т.е. на максималния елемент, който първо приемаме, че е 0, е по-голям от текущия и слагаме стоиността на максималния равна на 1. Не стоиността, ами е индекса на максималния. Индекс на максималния индекс D, I, I, после принтираме кое е максималното число. Тук можем да видим, дали сме числата 1, 2 и всички други и максималното е 333. Това е като цяло. Функциите с параметри. Някой има ли въпроси? Добре. Ами, тук имаме едно екзампъл, че как да принтираме триъгълник на конзолата. Да? Как се достъпват параметрите без текст? Те една функция без параметри, това на параметри, как може да ги достъпват? Ами, това е с... Ще го разгледаме след малко много слайд. Да. Тук как да принтираме подадено число, подаваме число на дадена функция и как да принтираме подобен тип триъгълник. Следващия слайд има малко код. Ами, ето го, имаме числото и обикаляме с цикъл. От 1 до n, като принтираме числата от 1 до n. И тук използваме нашата функция, която казва откъде до къде да принтира. Почваме цикъла и в line запазваме space plus примерно 1, 2, 3, 4, 5. И така тук като обхождаме това нещо и става първо принтираме 1, от 1 до 1, втория път от 1 до 2, третия път от 1 до 3. И когато стигнем до тук, примерно числото е 3, тук е 3. Тук почваме наобратно, само че с едно по-малко, от 1 до 2 и до 1. Това е цялата логика на тая, на това примерче. Дали има демо до него, ето го Print Triangle. Сега ще копирам, ще го сложа, да мога да го виждам тук в Sublime, да не отваряме браузера. Малко форматиране. Ами, какво прави? Ето не е нашата print line, почва от start to end и принтира дадени числа, откъдето до къде сме казали. Тук тази функция съм е направил immediately involved function expression, което е, де факто казвам, изпълни се веднага, като се декларираш. Тоест, вместо да това ще е аналогично на, да кажем това, имаме тук едно число, което може да го подаваме, отвън, може да не го подаваме. Имаме line, което почва от 1 до n. И после принтираме първата част, после принтираме втората част на триъгълника. Ако го изпълним, ще видим, че нашия триъгълник е 1 до 5. Тук ако променим на 3, става от 1 до 3. Ако махнем този долния цикъл, какво прави този кръг? Ами принтира 1, 1, 2, 1, 2,
2-3. А той почва от, 3 минус 1, което е от 2 и принтира от 1, 2, после от 1 до 1, което е само 1. Добре. Това беше демото, което ви малко показах. Е, стигнахме до Argument Object-а. Какво е това? Това е един обект, който пази всички, чрез който можем да достъпим всички елементи, които са, подадени на дадена функция. Той има поведението на, как кажа, на масив, но не е точно масив. Понеже няма всички функционалности на масива, то е нещо, друго. Можем да видим това като демос, откриваме. Имаме дадена функция, която пише, която принтираме просто аргументите. Тя не приема никакви аргументи, а тук подаваме някакви аргументи. Какво правим вътре? Ами обхождаме arguments, object-а и с и принтираме всеки един от нейните елементи. В пробваме виждаме, че се принтират 1, 2, 3, 3, 4 същите елементи, които са тук. Ако тук сложим нещо друго, извратено, 2, 3, и ако сложим тук още нещо, не. И това са същите, аргументи, които подават. Първо е едно, после е обекта, който съдържа в себе си name age, на втория ред, на третия ред е масива и на третия даден стринг. Това е аргумент с обект. Защо казвам, че не е точно масив? Защото ние върху него не можем да правим всичко, което можем да правим върху масив. Аргумент няма, примерно няма нещата, които примерно имаме някакъв array. И array мога да му кажа push, примерно. Мога да му кажа split и някакви такива функции, които в аргумент ги няма. Можем да видим тук, ако кажем resolve, log, argument, instance, как се пишеш? Instance of arguments. Това да е разума. Instance of arguments. Добре, можем да кажем аргумент дали е array. Аргумент равен на type. Само че никой не ми вика функцията. Затова нещо не ми изкарва. Виждаме, че не изкарва false. Не ни изкарва никакви аргументи, защото просто не сме подали никакви аргументи. Нашия обект аргумент просто не е array. За да искаме да използваме всичките функционалности на масив, като масив, ние просто трябва да превърнем от, това в, array. Също така е бавен и някои неща се работят по-бавно от него. Но имаме достъп до всички аргументи, които подаваме и можем да ги използваме. Какво друго можем да видим? Ами демото мисля, че го направихме. Моля? Служим имена на разни аргументи. Какво са в аргументи? Те са като проба, като аргумент с name. Ами, ние сега можем да видим какво е де-факто аргумент. Защото можем да принтираме направо целия аргумент. И тук ако подадем 1, 2, 3. Те са просто... Ако ти има горе някакъв аргумент, примерно някакво име. Да. Какво ще става после в аргумента там? Това е име на аргумента, като ключ ще се явява на функцията. Ако тук имам примерно number, това ли искаш да кажа? Да, number 2. В аргумент, в принцип,
пазят като, като, как да кажа, като масив. Нулев елемент, първи елемент, втори елемент. Както е в ария. Тоест няма значение как се казва. Той, ние можем да го използваме тук в функцията с името number и number 2, но в аргумент, аргументите се пазят по реда, по който сме ги подали и ние знаем, че нулевия аргумент е той, който сме подали на първо място. Първият аргумент е той, който сме подали на второ място. И така. Така може да ги постъпваме. Но имената нямат никакво значение за в, специално в нашия обект референс. Някакви други въпроси? Добре, някакво да дължим. Може да се достъпва по индекс случай? Ами да. Ние по индекс ги постъпваме при малко. Ако върна малко назад, ето, конзоло, аргумент. Да, не, но е с флорин, а с флорци, но е само по индекс. Има ли дължина в случая? Аргумент, да. Да. Но да кажем, аргумент е дълг. Не. Значи може 0-1. И не казва, ето 3. Може да кажем, ето казва да се лечи, не е 3. Тоест, ние може да, според, може да правим някакви неща според това колко аргументи сме подали и така нататък. Това се използва понякога, понякога не е нужно. Тук имаме още нещо, как се, какво да връщаме, как да го връщаме. Ами, тая една функция може да връща стойност. Каква е, какъв е типа на тази стойност, на никой не му пука, важното е да има връщане или просто да връщаме нещо. Може да върнем, функцията може да връща нещо, може да не връща нещо, ние някак да разберем де-факто. Може да се връща number, string, object, всичко. Как се връщаме с ключовата дума return и обект. Де-факто тук, както видяхме преди малко, ако в нашата функция няма return и не връща нищо, това студент ще е undefined. И това е специфичното, какво да кажем още за return. Когато, когато искаме да приключим дадена функция, понеже при дадено условие да се приключи тази функция, просто хубаво е да не връщаме никаква стойност, т.е. да не казваме return date, return no, return false, просто да върнем, да кажем return. Ако искаме да спрем екзекютването или изпълнението на дадената функция, може да бъде използван няколко пъти return, това няма проблем, т.е. ако се изпълни първия път, просто следващия ход няма да се изпълни въобще. Може да видим дадено демо. За това разминавам, предполагам, че да говорих са ви ясно тези работи. Имаме нашето демо. Ще го по-песна. Нашия демо JS. Кой имаме? Ами, взимаме колко пропъркста. Пропъркста се казва. Какво прави това? Ами, имаме документ, имаме навигейтър. Това са някакви обекти, които все си имат дадени пропърсти. И ние просто, когато подадем някакъв обект, като го обходим с един цикъл, можем да разберем колко, пропърсти има. Де факто всичко, което е в даден обект, то е пропърст. И ние като го обходим, виждаме колко са на брой. Тук ходим някаква грешка, документ на Defined. Причината, поради която ми показва това, че документ е not defined, е защото моят JavaScript няма, HTML, не е в браузера, това е в Node се изпълнява и тия неща ги няма. Затова ще се върнем на нашето HTML, че ще се го отворим и тук ще видим в конзолата просто. Добре, се върнем на нашия любим фон, да кажем 12 и да се надяваме, че се отворим.
електронен. Това за понеделя да работи. Или курсията да работи. Или курсията да работи. Тя не е нещо общо, не е да. Някъде върти така. Да го забива целия този. Те не може да вземе толкова бързо. Колко пък сте да има друго? Добре, нека ще направим едно. Ще направим един обект, който е пешо. И пешо, нека пешо си има name, да е Гошо. Добре, изпекте елемент, ми се появи след 5 минути. Отваряме конзолата и виждаме, че документ има 237 пропърсите, а навигейтър има 26 пропърсите. Ако напишем документ и отворим това нещо, ние документ от контролите, да. Ами, this dot, добре, тук ми показва структурата на нещо на страницата, но де-факто в документ имаме някакви пропърсите. Навигейтър. Ето тук може да ви навигейтър. Ето ви всичките пропърсите. При проговорим най-вероятно, че са толкова колкото пише 26. В момента не мисля, че е нужно да го правим. Тук, ако се направим един обект, който има name Гошо, age 120 примерно, и Lex 8 или 7. И подадем пешо на нашата функция и го изпълним. Това ни казва, имаме 3 пропърсите. Ако направим още едно run, бягай Гошо. И тук кажем run. Изписър. Зоолог. Примерно. Това ни казва, забравяме сме някъде, че сме сложили повече. Извикаме колко са пропърсите, станаха 4. Може, това е функция, но то се го смята като пропърс, понеже за него няма разлика. Name. То не знае name, че е string, не знае, че age е число и че lex примерно са 7 или че run е функция, то за него това всичко е едно и също. И в него може да добавяме всичко. Примерно може да кажем пешо до run да е равно на 3. И като конзол логнем пешо run, да трябва да е равно на 3. Ето 3. Пропъртите си оставят 4. Това е за връщането на стойност. Тоест ние какво разгледахме до сега? Нека затворим това. Взимахме дадени пропъртите и правяхме... Вземахме даден обект и правяхме неговите пропъртите. После връщахме резултата от нашето изпълнение на програма. Тук имаме едно екзамплче, където имаме даден масив от обекти. Де факто нещо като хора, така да кажем, наботени в един масив. Хората са не и тези обекти. Примерно това е Иван, обектът е Иван, обектът е Джордж, обектът е Мария. Ако го разглеждаме по този начин. Подаваме една, имаме една функция, която приема този масив и смята нейната средната възраст на хората, които са на обектите, или хората така, които са в дадения масив. Как? Ами имаме една пропърсица и с един цикъл обхождаме големината на... обхождаме масива и добавяме age-а на всеки един от нашите Иван, Джордж и Мария. След това какво правим? Ами делим нашата сума на броя на хората. И после присвояваме, тук виждаме как извикваме функцията с нашия масив, който е това тук. И присвояваме стойността, която се връща от тук.
там доста въртраскано и я принтираме и логваме на конзолата. Това нещо, ако го изпълним, може да видим как работи. Средната възраст между 16, 15 и 20 е най-вероятно 17,6. Това тук приема нашата стойност от функцията, на която ще даваме нашия array. И после логваме average student age. Какво имаме нататък? Ами function scope. Какво е scope въобще в JavaScript? Ами в другите езици, като C-Sharp Java, помните, че най-вероятно помните, че след като отворите къдрава скоба, това значи скоба. Тук ако кажете дадена промена в някой друг език и вие може да използвате само вътре в този скоб, в тия къдрави скоба. След като се затвори тази скоба, променливата се зачиства и вие нямате достъп до нея. В JavaScript е малко по-различно. В JavaScript има само function scope и global scope. Де факто, вие, когато отворите if, вътре може да декларирате да я променява и извън if може да я достъпвате. Ако имате while, е същото. Ако имате for, е същото. Тоест, вие е само единственото нещо, което прави scope в JavaScript е function. Функцията. Тоест, вие ако декларирате дадена променлива функция, вие отвън не можете да използвате. Обаче, ако дефинирате дадена променлива в if, вие можете да използвате отвън. Тук, ако дефинираме един масив на първия ред, извън всичко, той ще е в глобалния скоп. Вие ще можете да го достъпвате от всякъде в този файл, дори в други файлове. Тук вътре, обаче във функцията count има локален скоп само за тази функция, която е count occurrence. Тук вътре, в дадения цикъл, нищо не правим, просто смятаме нашите стойности. Попадаме точно. Виждаме тук най-долу. Когато конзол логнем type of count, което е декларирано вътре в нашата функция, то не връща undefined. Което е нормално да се случи, понеже то е в скопа на функцията и единствено функцията се знае за неговия си count. След като стигне тая кадрова скоба, този count се зачиства и ние вече нямаме достъп до него. Ако изпълним това, ще видим, че не връща първо масива, после не връща undefined. Де факто, каунта, дори да е тайпов, дори без тайпов, да, върля ни грешка, понеже не можем да логнем нещо, което го няма. Но тайпов каунт не връща undefined. Ние нямаме каунт, защото не сме го дефинирали. Това е за function scope. Тия неща ще ги разглеждаме доста по-подробно в курса по обект-ориентирано програмиране в JavaScript. Тук просто отгоре минаем през всичко, за да знаете добре кое, как работи и какво става. Но може би за тия function и function scope ще е отделим цяла лекция примерно, как се създават, какви са кой какво прави, кой е this и така нататък. Въпрос по function scope. Ако дори то няма значение, ако се декларира нещо вътре в тип, който е вътре в функция, т.е. се достъпва пак в функция, когато се декларира. Да. Ако тук вътре, да. Ако тук вътре в този if имаме нещо това гошко, ние ще имаме достъп до тази променлива извън нифа, но вътре в функцията. Извън нея няма да имаме достъп до тази променлива. Какво е важно да запомните? Ами, че единственият скоп, който се създава в JavaScript е от функциите.
И глобалния скоп, който е малко специфичен. Тук какво става? Ами, това е нашия local scope или function scope. Вътре имаме в кола имаме някаква менеджера и я локваме. Тук отвън, ако искаме да стъпим нашите x и y, които са y е вътре в функцията, x също е вътре в функцията и двете ни връщат undefined, което е нормално. Какво е глобал скопа? Ами имаме... Ако имаме един цикъл, или един if, или един while, и дефинираме вътре в нея дадена променлива, може да вътре си я логваме. Но, помаме се да я достъпим отвънка, също става. Стойностите също са такива, които очакваме. Това даже можем да го помаме. Ако си вземем нашия код, караме го тук и виждаме, че конзол логва първо едно с едно, после две с четири, понеже се умножават, после три с девет, после четири с 16 и накрая извън цикъла логваме x, y колко са и те са 5 и 16. Защо x е 5, а не 4? Да, просто се увеличи. Ами, това е в for, в if или всичко друго, което е различно от function. Нямаме scope. Де факто, той y е в global scope или все едно сме казали тук var y. По принцип в JavaScript е хубаво всички променливи да си ги дефинираме отгоре, ако използваме някакви. Примерно, всичко да си ослагаме тук отгоре и за да знаем какви са нашите глобални променливи, така да кажа, и да можем да ги и долу просто си ги използваме. Другото, което е, че не е хубаво да ги оставяме така глобални. Тоест, не е хубаво да оставяме дадени променливи глобални в даден файл, понеже ако имаме няколко файла, няколко библиотеки, те могат да се презапишат. Първо на единия файл, в единия файл ние си казваме имаме име, тук използваме нещо с нашето име, имаме някакви event handlers, които не са се изпълнили все още, зареждаме втори файл отдолу. Има него файл, има също y, не им, примерно. То презаписва стойностите, прави някакви неща с тях и после като се върнем в нашия файл да изпълним някакъв код, нашите стойности са различни от това, което очакваме. Може да са презаписани. И така, затова навсякъде по принцип е хубаво да справим скопове от функции. Де факто по-късно ще го разгледаме като функция. Всичко да всеки файл да си има него си скоп. Като за всеки файл зададем функция. Тоест всеки файл си има функция. И така. Точно това е следващия слайд, който го казах за него малко по-рано. EEFE. Какво е това? Immediately Involved Function Expression. Тук имаме отваряща. Тоест, какво представлява това? Ами, дадена функция, която се извиква сама себе си. Immediately се извиква. За да стане това, трябва да сложим отваряща скобичка, тук затваряща и тук още един тик. Нека да го видим, понеже има... Значи, дали тия двете скобички са тук или тук, няма абсолютно никакво значение. Както предпочитате. Или така. Или така. Както ви е по-удобно. Най-вероятно има големи спорове, както в Java и C# за това нещо. Но какво прави това? Тая функция се декларира, тя се зарежда и веднага след това и казваме изпълни се. Все едно я извикваме, но тя сама себе си се извиква. Т.е. не извикваме от някакъде другаде, тя сама себе си се извиква и мидет.
веднага. Ако изпълним това, имаме функция и в някаква правим декларираме две променливи, едно и тук дисплей имаме също. Правим също нещо като в предното демо. Само че тук отвън, като кажем type of x и type of y, имаме undefined и undefined. В принцип е, когато се по-нататък ще се говорим в курса в ООП, че хубаво е навсякъде всичко да се го слагаме в скопове, за да няма конфликти, за да няма презаписване на променливи, кофти неща, които да се случват, неща, които ние не очакваме. И така. Това е нашия скоп, нашата функция, наше EIF, което е Immediately Involved Function Expression, което де факто извиква функцията, която сама себе си извиква, си извиква, декларира се и се извиква. И няма нужда, ако функцията беше така, ние трябва някъде да извикваме, за да се изпълни, защото тя има декларирана, но не е изпълнена. Нека да запомним. Добре, една точка е запитай към мен. Какво ни пишеш? Unexpected token. Някъде сме забравили някаква скобичка. Моля? Това може да става само като без параметри за това. Ами, тук можем да кажем, примерно, var някакъв модул. Ами, де факто да. Тоест, ние това нещо се прави, ами, когато искаме да разделим, нали знаете какво е namespace за всичко? Тоест, всеки файл си има име. И ние ограждаме всеки файл да се е в такъв immediate involved function expression. И към всеки файл, към това се казва demo. И тук накрая връщаме към някакъв обект. Аз имам някаква функция в това нещо. Нека на бързо става. Имам си някаква функция, която правилно get name part. И накрая тук казвам да връщам един обект с get name, който да е get name. И де факто всичко ни е затворено в тая функция. И тук отвънка можем да достъпим единствено това, което сме върнали в ректърно гейтли. Това е единственото, което може да достъпим отделно. Всичко друго е скрито. И ние решаваме какво да изприем навънка, какво може да не се изпълнява и така. Тоест, това ще го разглеждаме по-подробно, ще го обясним какво става и как е. Просто казвам напърво, защото има въпроси. Това е начинът да се скрият някакви променливи в JavaScript, понеже няма скопове и е хубаво те да са скрити. Т.е. не всяка променлива да се вижда навсякъде, да може да се достъпва от всякъде, а само там, откъдето не трябва. Външните хора правилно не трябва да виждат неща, които стават вътре. Също така функциите могат да бъдат нествани. Може да става нестване, може да се прави първа функция да извиква, да има вътре друга функция да се декларира, трета функция, четвърта функция. Можем да направим function outer, нашата outer function. Вътре можем да направим още една middle function. Тук вътре може да декларираме още една inner function и така до безкрай може да продължаваме. Тук може да кажем console.log. И тук, за да направим така, че този код да се изпълни, какво трябва да направим? Изпълнявам outer function, обаче нищо не се принтира на конзолата. Какво трябва да направя, че да се изпълни този ред?
вътре. Да се внесе да извика вътре. Най-вътрешно да се извика вътре. Да ги направите сами си пък. Сега една фунт сте да. Ако се внесна в скоби. Тук да кажем и да функция. Така ли? Не може ли това да го показва с скобите, да това започва с скоби? Да, да. Какво е? И ето нюк хео, спомни хео. Ако тук махнем едно, то просто няма да стане. Ако искаме по другия начин, просто слагаме тук скобичка, слагаме тук скобички и повтаряме това нещо и тук вътре, за да може да се изпълни само. И идваме в хело към хело. Ако искаме и това да го махнем, можем да свържим тук. И също се получи. Тоест, може да ги нестваме колкото си искаме навътре. И тук, специфичното, което е, нека ги разкарам тези неща, примерно за сколба. Тук може да дефинирам една променлива равна на 5. Тук може да кажа B равна на 6. И тук може да кажа 7. Какво става тук? Ами в final function имам достъп до B и до A. В middle function имам достъп само до B и до A също. В middle нямам достъп до C. В outer нямам достъп до B и до C. Ако тук се пробвам да изпиша log type of C, ще ми кажа ни това. Ако това нещо го пробвам тук, също ще ми кажа ни това. Го пробвам тук вътре. Проблемът тук е, че просто не се извиква тази функция, не се изпълнява кода вътре в нея. Така че просто трябва да кажа final function. И тук също трябва да кажа middle function да се изпълни, както беше преди малко. И виждаме, че тук вътре type of C си е C. Отвънка нямаме достъп до това C, но вътре си го имаме. Ако тук кажем C равно на 7, и тук пробвам да принцирам C, type of C си е number card. Ако принцирам C, ще ни изкара 7. Що става така? Защото е глобално вичерва, но без бар. Да, в принцип, тези неща, ако сложим тук едно нещо use strict, което може би сме го гледали, ще видим, че ще ни гръмне. Тоест, не ни дава да правим променлива без бар. Какво ни казва? C is not defined. Какво е? Тоест, какво прави това use strict? Това е едно нещо, което лявата, т.е. енджините на браузерите го виждат и правят така, че по някои от извращенията на JavaScript, които са позволени, или някои от нещата, които може да си ги правим е така безразборно, да не са толкова, да не дава да ги правим нещо като компилацията в C-Sharp, така да кажа. Тоест, то проверява и ако има някакви такива простоти, просто ни гърми. Гърми на повече места, отколкото по принцип гърми. И това е хубаво да се го слагаме, защото ако правим някакви простоти, то да не се кара и да не бие. Също така, това C, т.е. дали ще напишем C равно на 7 или Windows.c равно на 7 е абсолютно едно и също. Понеже Windows е глобалния обект, когато не сложим бар, също тази променлива се записва в глобалния обект. Примерно, ако дойдем тук и открием всичко и кажем примерно B е равно на 5. И B си е 5. Ако имаме... Ако кажем window.c е равно на 4 и кажем C, принтираме C, пак си е 4. Тоест, то винаги, дали ще е без var или с windows,
Абсолютно едно и също е, но просто не е хубава практика да пишем нещата без, без ВАД. Не е хубаво също да слагаме абсолютно всичко глобалния обект и така. Докъде стигнахме, че функциите могат да се нестват. Тук какво пример ще има? Ами просто апперкейсва дадените думички, които сме му подали. Подаваме му даден стринг от думи, разделени с space, то ги разделя, въпреки в един масив и ги апперкейсва. Както виждаме, тук. Тоест, екстрактва думите от дадения стринг, разделя ги по спейсчета, правим един масив и words for each, това е нещо като for each, само че наобратно написано. Пушваме в нашия масив нашата думичка, т.е. когато кажем тук words.forEach, де факто подаваме някаква функция, която се изпълнява за всеки word в нашите words. И всяка една думичка де факто е нашия параметър на нашата функция. И после пушваме нашата думичка с главни само че в нашия масив. Просто връщаме нашия масив и това е. Live demo показахме за нестване функции. Какво е this? This е нещо много странно в JavaScript. This може да бъде много работи, в зависимост от това откъде го извикваме. В функция this означава глобалния обект. Ако функцията извикваме по този начин, this означава глобален обект, ако кажем new, това е доста... Чува се дали да навлизам, но т.е. дадена функция може да я разглеждаме и като конструктор, така да кажем. Можем да кажем примерно function append value и value. И ние можем да кажем new append value. В този начин ние правим нещо като обект от тази функция. И в този начин this е различно. Примерно в event handler, ако сте правили до сега, this не е горното this, ами this е елемента, който сте цъкнали. Защото в когато направите даден event handler и вътре си имате дадена функция, която се изпълнява при кликане на някой бутон. Нали? И вътре в тази функция, ако кажете this, this е тази функция. Тоест не е тази функция, ами this е обекта, който сте цъкнали. А не това отгоре, което когато извън функцията напишете this, то е друго от event handler, който сте. И доста такива ситуации има. Мога да покажем нещо за this, дали има. Добре. Понеже можем да кажем console, да видим какво в Node.js, ако изпълняваме скрипта през Node.js, какво е this изобразен обект. Ако дойдем тук и изкараме this, какво е this window. Ако кажем this, равно на window. Това е true. De facto, this е window. Можем да кажем this.console.log от нещо си. Но то не става. This, ако е в function, добре. Ако имаме някакъв обект пешо, същия пешо, който преди малко го направихме, и вътре в пешо имаме name. Стамат. И някакъв age примерно. Добре, не искам да направя.
може би трябва да си го изкарам в това, защото да ми е по-удобно. Имаме name и age, което е 15 или 14. Ако имаме тук, правилно get name, което да е function. Get name. И тук просто ретърнуваме this.name. This кое? Ами текущия обект, който в себе се съдържа name и age. И тук покажем console.log page.getName ни връща стамат, защото си е стамат. Тоест тук this можем преди да го върнем, да върнем this name, може да console.logname this. И виждаме какво е this. Ами this е name, age и getName. Тоест някакъв обект, който съдържа така както пеше се едно. Но виждате, че в обект this е едно, в функция this е друго. Ако създадем function getName, и тук кажете return minka, тук кажем getName просто. Освен че ретърнем, искам да конзолнем и this. Тук this, вижте какво е. Де факто глобалното this. И доста такива неща, които ще ги разглеждаме доста по-подробно по-насадък. This на Windows, как? То ли не на Windows и this на над функцията? Ами, де факто, когато е само функция, когато е само функция, this е глобалния обект. Да. Ако е може да е Windows. Да, точно. А в обект е, като е скопа на обект, е всъщност самия обект. Да. Тоест има няколко такива неща, които по-късно ще ги разглеждаме. Тоест в Event Handler, ако е this, тоест функция, която принадлежи на Event Handler, това this е на елемента, който сме цъкнали. И има доста такива специфични ситуации, които ще обърнем доста по-голямо внимание по-нататък. Но гледаме да ви кажем тук, погледаме за всичко. Function overloading, същото да се от C-Sharp и Java кода. Overloading. Моля? То се пише. Тогава по функциите, зависи от параметрите, функция с едно именно различни параметри, да, точно. Ами, тук е малко по-различно. Имаме една функция print. Имаме втора функция print. Едната е с един параметър, другата е с два параметра. Когато извикваме print 2, какво ще стане? Се изпълни последната функция, като това, тази двойка ще се предаде на това тук. Добре ли? Тая двойка ще се предаде на number, а text ще остане undefined. И ако изпълним това нещо, ще видим, че number е 2, а text е undefined. Тоест, когато искаме да... В JavaScript нямаме overloading, то гледа само имената. И ако имената съвпадат, то записва втората функция. Тоест, втората функция презаписва първата функция. И първата функция, все едно сме казали така. Без нея. И това става по ред на изпълнение. Тоест, ако втората презаписва първата. Това е за оверлоудинга. Как може да направим няколко параметра? Тоест, помните ли arguments? И имаме length. Тоест, единия начин, по който да направим това нещо, е в зависимост от параметрите, които подаваме на дадена функция. Тя е една. И ако броя на параметрите, които подаваме е един, изпълняваме един код. Тук може да е име на някаква функция. Ако параметрите са два на брой, изпълняваме друг код.
Де факто, какво правим тук? Когато извикаме това, ще се изпълни това тук. Когато извикаме това, ще се изпълни това тук. И това имаме де факто някакво подобие на overloading, което може да стане по този начин. Ако вземем този код също и го изпълним, може би стане също. Тоест, от първото нещо, ако закоментираме това долу, изкарваме само number, защото другото го няма. Тоест, при първия случай имаме един аргумент и в случая влиза в първия кейс и се изпълнява само number равно на number. Ако извикаме второто, ние изпълняваме втория кейс, е този кейс, понеже броя на параметрите не е 2. И това е начин да направим overloading в JavaScript. Малко е грозен чек, но JavaScript доста от нещата са грознички. За да ги направим добре, примерно ще видите как се прави OOP, QSB и така нататък. Тук също имаме някакво примерче. Имаме някакво value и тук просто казваме, че console log. Тоест, за да не пишем на всякъде console log, вместо него да пишем log. И според това, какъв е типът на параметъра, правим различни неща. Ако подаваме 5, то влиза в number, защото 5 е number. Type, ето вижте, type of value и той изпръща number. И логваме, че числото е, т.е. number, 2 точки нещо си. Т.е. 5. При втория случай, нашия параметър е string. И то се влиза тук. Третия път е object. Що тук е масив, а тук пише object, ами защото всичко масив, всичко различно от number, string, boolean, null и undefined си е обект. В принцип пише, че и null е обект, ако кажем, ако дойдем тук и кажем null, равно на object, добре не е null, type of null, пише object, но то де факто не е точно object, но по този начин го разбират, по този начин го интерпретират някакъв. Null си е де факто малко различно от object, null си е null просто. Така го разберете, просто да знаете, че null понякога го разбира като object. Default parameters. Какво правим тук? Ами start е равно на string или null. Де факто, ако подаваме някакви параметри и ако start, какво казваме? По този начин може да казваме някакви дефолтни, да даме някакви дефолтни стойности на нашите параметри. В C-Sharp или Java или някъде другаде може да кажем тук end е равно на нещо си. Start е равно на нещо си. Тук просто, ако не е подадено, де факто тук проверяваме, имаме някакъв булев израз. Ако start е undefined, то ще върне false и ще продължи нататък, защото или тук трябва да види другите нещо. И стоява стойността 0. Т.е. ако старт го няма, служи 0. Ако старт го има, служи старт. Ако нямаме end подадено, мина нататък и служи string.length. И това е начинът, по който да направим дефолтни параметри, да сложим дефолтни стойности на някои от нашите параметри. И тук string е задължително, така да кажа. То задължително е малко спорно по точно значи, но няма дефолтна стойност. Разбрахте ли за дефолт? Ако искаме да дадем някаква стойност, просто използваме този оператор старт или стойността, която искаме да сложим. Де факто, ако първото е undefined, връща false и отива и присвоява втората стойност на променливата. Същото е с това. Виждате как
някои неща, които ги има в други езици, тук се симулират по някакви начини. Някакви заобиколни начини, някакви хакове, които понякога са готини, понякога не. Имаме функция нова логин, функция скол. Добре. Тук имаме нещо като демо. Нека да го изпълним. Даваме 12. Също ми ги отваря с това. Искам. Какво правим? Ами, 8. String. Имаме някакъв string, който е my name is Peter. Time Medisco. И тук какво правим? Ами гледаме колко пъти дадената буквичка се повтаря. Де факто A in дадения стрим взимаме колко пъти има тая буквичка. Как работи това GetChars account? Ами просто подаваме на даден стрим, даден чар и дали е case sensitive. Тоест, дали да смалим буквичка, за да проверим. Ако... Знаете какво е кейс инститив? Дали да проверява малко голямо А, дали са еднакви или не. И тук lower char, if lower char и upper char, което де факто ни е нашия character, който го прави на lower и upper. Обхожда всички буквички, всички символи в нашия стринг и проверява дали това нещо е равно. И увеличава нашия каунтър, който ни връща броя на нашите символи, които се падат. Тук е за case sensitive, тук е insensitive. Двете разлики. Ако тук виждаме как се използва това с дефолтната стойност. Ако аргументите са два и не сме подали is case sensitive, както сме направили в първите три случая, както виждате имаме две стойности, връща се, че т.е. дефолтният value е insensitive. Ако са три, просто проверя дали е insensitive и връщаме една от двете стойности. И тук вече казваме, че буквичката А я има професия, т.е. стринг я има едиско буквица. И тук може да видим. A in my name is Peter and I'm 23 years old. Е 4 пъти, M е 3 пъти, големите мута също са 3, 3 и 1. Тук се различава, понеже едното е зададено case sensitive, другото е case insensitive. Добре, стигнахме до обектите, нека направим малко почивка и ще продължим след малко с обектите. Косът те е и така. Какво са обектите? Обектите са някакво. Нека да пускам обектите. Обектите са начин на представяне на обекти от реалния свят в програмирането. Ние така да го кажем. Могат да имат състояние и behavior, което означава поведение. Да. Могат да съдържат някакви стойности. Примерно, даден обект, примерно може да кажем, че даден човек е даден обект. Примерно той си има име, възраст, крака, ръце, хой, очи и така нататък. Той си има и някакво поведение, де факто той може да ходи, може да говори, може да слуша, може да програмира, да всичко. Тоест това е някакво поведение. Казваш, нали, пеш точка програмирай и той почва.
де-факто всеки обект си има дадено състояние и даден behavior, дадено поведение. Примерно, имаме даден акаунт, може да има собственик и баланс. Питър и баланс някакъв. Може да кажем депозит, вкарай някаква сума в моя акаунт или withdraw, изтегли някаква сума в моя акаунт. Обектите са, те могат да представят неща от реалния свят, може да представят програмирането, може да са числа, може да са хора, може да са животни. Прано. Едно животно, куче, прано кучето гошло, то е обект. Човека, нали, даден човек, също е обект. Но има едно друго нещо, което се казва клас, или т.е. другите езици, в JavaScript е object type. Тоест, даден човек е обект, но човек като цяло, т.е. темплейта за човек, е клас или object type в JavaScript, защото в JavaScript няма класове, JavaScript се нарича object type. Де-факто, темплейта, по който се създава един човек, де-факто всеки човек си има име, всеки човек си има възраст, всеки човек си има тегло и така нататък. И под шаблона, по който това се създава, се нарича object type или клас в другите езици. Въпроси? Моля? Т.е. обекта е нещо от даден object type. Примерно, даден човек си има своя object type. Гошо е person. Даденото кучето Шаро или кучето Рекс има даден object type, който object type е куче. Т.е. това е разликата между обект и object type. Тоест, едното е инстанция на другото. Обекта е инстанция на object type. Имаме тип, имаме и конкретен обект от дадения тип. Стана ли ясно? Малко е странно за обяснение за това. Същото е по-лесно. Да. Клас и обект. Object type и обект същото е, просто понеже в JavaScript няма класове, затова се нарича object type и ще го наричаме object type от документация, поне в JavaScript. Какво са object type-овете? Ами, дефинира някаква структура на обектите, някакъв темплейт, по който да създаваме обектите. Ако object type казва, че има име и age и нещо друго, обекта ще ги има същите тия неща. Има си всеки object type, може да си има някакви атрибути, които ще представляват или някакви командери, някакви property-та, или някакви функции, които де факто са тяхното състояние, техния behavior. Какво представляват обектите? Ето както казах преди малко, обектите са инстанции на object type-овете. Ако направим обект от даден object type, той ще има същите свойства с всички други обекти от същия object type. Тоест, имаме плодове, както тук е начертано, имаме плодове, де факто или плод. Плода е object type. Конкретният плод не е обект. Apple, apricot, orange и така нататък. Тоест, както виждате, ябълката може да е разделена на няколко неща. Тоест, може да имаме person, student и студента да има много студенти. Персона да има персона, първо персона да е object type. Имаме, както в OPEC, имаме персон, който се наследява от, примерно, даден студент, даден работник или нещо друго. И така. Както е тук дадено, имаме аккаунт, което е object type, а обектите различните са, примерно, на Иван аккаунта или на Питър аккаунта. Тя може да представим по-ясно. Ето го object type. Имаме с някакви атрибути, някакви полета. Object type-а ни е аккаунт.
имаме си някакви функции, които определят поведението на този акаунт. Обектите са различните видове акаунти на различните хора. Примерно Иван акаунт, Питър акаунт, Кирил акаунт. И както виждате тук, Иван си има owner, който е различен от този на Питър. И Кирил си има друг owner, т.е. името owner на различните видове обекти е различен. Object type никъде не казва owner какъв е. Той просто казва, че всички обекти, от които всички инстанции на този object type, ще имат owner. И вече всеки object казва, моя owner е диской, моя balance е дискъв. И също така всички тия обекти имат това поведение. Тоест и Питър акаунт може да съспендва, и Иван акаунт може да съспендва, и Кирил акаунт може да съспендва, да депозитва и да withdraw. Въпроси? Малко бързо. Какво са обектите? Ами точно това, че казваме даден обект, той може и да е анонимен, т.е. даден обект може да няма object type, той може да е просто анонимен и да кажем, че си обект, отваряме две кадри, с кой ви казваме, вътре си имаш име, имаш age, имаш нещо си друго. Може да нямаш object type, ти си просто някакъв анонимен обект, в C-Sharp има анонимни обекти, специално така се казва, тук просто си обект. Всички си имат някакви variable, някакво състояние и някакво поведение. Също така има някакви предефинирани обекти в JavaScript, като Mat, Document, Window, виждали сте ги, използвали сте ги. Всеки обект, runtime, може да му се добавят свойства, може да му се добавят методи. В по-културните езици някак да стане, но тук примерно имаме Иван акаунт. Може да кажем Иван акаунт точка walk е равно на дадена функция. И вече на Иван акаунта, обекта Иван акаунт, ще има поведение walk. Това runtime го казваме по време на изпълнението на нашата програма. Може да променяме дадено състояние, дадено поведение на обектите. Дори да го няма в object type, пак може да бъде. Да. Дори можем да изтрием тия неща. Тоест може да кажем delete Иван account.owner. И вече Иван акаунт няма owner. Тоест може да правим всякакви такива неща. Всичко става динамично, ние го правим по време на изпълнението на нашия код. Не е както в другите езици, че трябва да се компилира, ако нещо не е наред, хвърля грешка. Тук става всичко, както пише тук, ето може да се създаваме, за даден обект, може да се създаваме някакви, то не е както пише тук, но всеки обект може да му създаваме динамично някакви допълнителни неща, може да му трим някакви други неща, може да променяме, да презаписваме функциите или пропорциите на даден обект. Тук имаме някакво примерче. Това е да кажем анонимен обект, така, но де-факто си е просто обект, който си има фърсния, мластния името стринг. Какво прави? Ами Том Милър и стринга връща дисфърсния плюс дисласния. Кейт е същото, само че с други данни. Това са обектите. Те просто съдържат дадени пропъртите и дадени методи. И ние едните неща може да ги встъпваме, всичко може да променяме в принцип. Може да ги встъпваме, други функциите може да ги изпълняваме. Примерно тук долу, както видяхме по-рано, може да кажем tone.toString е равно на 5, което нали не е най-готиното нещо, но все пак можем всичко да правим. Live demo. Мислям, примерно втора кейт. Това е new gate, new gate 2 е равно new gate. Ами, искаме втора key, т.е. просто справим обектите, ако нямат object type-ове, де факто, те могат да се
Това е просто обект. Обекта, какво представлява? Обекта е, е нещо, което е, се дефинира с квадратчето. Когато получим Kate and Kate, the round of Kate, ще получим само референцията на този обект. Да. Тоест... Как да направим втора Kate, която... Дефонираме обекта. Ами, да, може да стане като цяло. С object home, мисля, че беше. Но ако присвоим тая променлива на друга, тя пази само референцията. След малко ще говорим за референцни и примитивни типове, като едните се подават по референция, другите по стойност. Тук надолу имахме някакво демо. Какво правим тук? Ами имаме с някакъв патлет, който е с някакви нулички и взимаме според това, т.е. колко искаме да не е нашия патлет. Какво правим тук? Е просто едно число, превръщаме в бинарен вид. Само да го пусна. Само че тръгна да ми го отваря с... Даме 12, ами ето виждаме, подаваме числата от 1 от 0 до 16, по-скоро от 0 до 15 и ги превръщаме в техния бинарно число. Къде го видяхме? Ами от 0 до 16 въртим цикъла и number in binary, даваме просто number.toString от 2, т.е. то стрим в колко правилна схема искаме да е и слагаме някакъв паник от ляво, за да си, примерно, да не става едно само, но 0, 0, 0, 0. И го принтираме на конзолата. Това е цялото нещо. Тук имаше референция. Референтните и примитивните типове. В JavaScript има няколко примитивни типа и всичко останало е референтни типове. Примитивните типове са етия тук. Number, String, Boolean, Null, Undefined. Object е единствения object type и всичко е object, т.е. Array е object и другите неща и масив, нещо друго, което е обект. Всичко друго, освен number, string, boolean, null и undefined е обект. Де факто той е референтен тип и ние и то се предава по стойност, а не по стойност, както другите типове. Ето виждаме, тук казваме type of object, равна type of array и връща true. Object се е date, бокви. Data е array, data е object. Т.е. всичко, абсолютно всичко, освен тия примитивните типове, се е обект, някакъв вид обект. Които всички обекти се предават по референция. Как се предават по референция? Ами, като подадем нещо на даден метод и го променим вътре в метода, после като изплюем това нещо, то се е променило стойността. Ако предаваме по стойност, то се тази стойност, когато предаваме на параметъра, примерно дадена променлива, я подадем като параметър на дадена функция. Тая променлива се записва на ново място в паметта и когато променяме нея, старата променлива не се променя. След малко ще го видим. Примитивните типове се предават по стойност. Когато го предаваме като аргументи, точно това е, че заделя се ново парче памет, а не се използва същото. Имаме примерно var a е равно на 5. И тук имаме някакъв метод, примерно do и подаваме a. Когато подадем a, не използваме това a, а се заделя ново парче памет в метта, където
Ако тук правим нещо с A, A е равно на 10, не се променя тая стойност тук, а се променя само е тая. Тоест тая горе си остава абсолютно същата, вътре в този метод ато е различно и може да правим каквото си искаме с него, обаче тук отвън, ако кажем console log от A, то ще ми върне 5, защото то се предава по стойност, което означава, че се заделя нова памет за това нещо, предава се стоеността му, а не референцията. И тия две неща, това А и това А, имат различна локация в паметта, де-факто не се променят и двете по един и същи начин. Въпрос е? Тук има пример. Имаме first name и last name и да, на някакъв person му присвояваме като този на обекта person, показваме, че тези стойности се присвояват на него. Когато променим last name на Петров и после console логнем person.last name, се изкарва Иванов, а не Петров, защото това парче, което този той е last name, който сме променили, не е същия като той е last name. Защото за той е last name, примерно, ако това всички примитивни типове има две неща в... има step и heap. В step-а се пазят всички примитивни, т.е. всички стойности. Ако направим примерно first name пешо, last name пешо и те се примерно се записват някъде. First name и last name. Правим person. Person, понеже е обект, той се пазва в динамичната памет, което е хипа. И вътре в него, когато подадем тия неща на него, той не използва тия неща тук, а се създават нови някъде. И се използват те. В този начин, като променим last name, той се променя тук само, не се променя тук в този person. И ние в person запазваме всички стойности на first name и last name, старите каквито са били, а когато променим тия променливи тук горе, той не оказва влияние на това тук. Имаме някакво демо също, примитивни референтни типове, референс тайпс. Тук може да видим, имаме едно число. Де факто ние можем едно... примитивните типове може да ги обградим в обекти и да станат с референтни типове. Ако кажем number object е равно на new number, това го стартирам. Само да видим какво правя. Казваме, имаме едно число номер 5 и което си е примитивен тип. По същия начин, не по същия начин, а с конструктор и с new number можем да кажем това е числото 5, но го запазива в променливата number object като обект, като, не като обект, а като референтен тип. Тук вече проверяваме number дали е равно на number object. Ами, number е равно на number object. Обаче това е с две равната, то ги сравнява по стойност. Ако кажем, че number дали е равно на number object с три равната, то ги сравнява и по тип и по стойност. Де факто те са различни. След това какво казваме? Type of number. Type of number си е number, обаче type of number object е object. Тоест ние имаме number обградено в object. Нещо подобно. И тук накрая type of number дали е равно на type of number, на number object и имаме false. Тоест двете типовете им се различни. А какъв е ключът от този object случай? Мисъл, двете е отделято. А ключът? Да. Трябва да е твоето ключ, той е в number object. Number object. Number object. Ето ни го на бълъвие, ти може да го... Хубаво.
да го гледаме. Ами, де факто това е обект, който пазва себе си стойността 5. Окей, какъв е ключът на тази стойност? Или трябва да е? Или не е задължително за това да е кифа? Моля? Не е ли задължително имат ключ към стойността 5? Ами, не точно. То не защо трябва да има. Нали обект съдържа твой ключ? Ами, да, обаче... В случая не е вежда, не е пропад. Ако го изпроектираме, какво ще изглежда? Конзол, лок. Дайте да направим един конзол. Точка. Ще взема 5, да. Той имам то стрелица. И сега ще го отворим. И след за number. Ако си го кажа, то де факто, точка number. Ако кажем toString, по принцип автоматично би трябвало да, когато кажем конзолог, да се извиква toString, но в случая не е така, когато кажем numberObject.toString и не излиза числото, което сме запазили в нашия обект. Добре. Въпрос още? Примитивните типове, тук имахме разликата между това, а примитивните типове се пренасят по стойност. Имаме first name и last name и person. Де факто ние като кажем като стринга first name и last name, принтираме person, сменяме името и после принтираме другия person. Което де факто ще не се случи също, което стана в това, което казах, че няма да се променят. Двете са едни и същи, Петър Иванов, и тук също е Петър Иванов, въпреки че променяме стойността, защото се записва на друго място и се променя друга стойност, а не тая, която сме записали в този обект. Какво исках да покажа? Ами, ако сме на... Исках да покажа как имаме примерно даден масив. 1, 2, 3, 4, 5, примерно. Това не е масива. Имаме една функция, която change array. И подаваме array. И тук казваме array от третата стойност да е равно 20. И тук ако изпринтим array, и тук ако изпринтим, ще получим и виждаме, че първия масив, който се създадохме, го коментираме, след това променяме стоимостта на третия елемент, който е точно това, на 20, и след това този array се е променил, т.е. ние тук подаваме в функцията референция към същия обект, към който сме към същия този обект. В другия случай се създава нов и се променя този новия обект, а не този, който е реалния, така да го кажа. Може да се копираме. Това? Как може да се създадем клоник на масива? Примерно, че някакъв път ти се налага, нали, да променяме масива, пък искаме оригинал да имаме. Ами, чудих се кой е най-клон, нали, скрипт. Кой е най-добрият начин? Не можах да го...
Единия, мисля, че беше с... Вар. С Вар, да. Second Array. Dot prototype. Нека е видях нещо, но prototype. Точка slice. От array. Мисля, че трябва да стане. Като имаме. Един беше това. И нека да конзол от блок. Second array. Това не е празен array. Array prototype slice. Само ще трябва кажем, мисля, че array. Е тук нулечка. Скетя палци. На една друга променлива, Петър, де факто го присъединяваме на Мария.
И когато променим името на Мария, и двете неща се променят. Това е object cloning, така го кажа, или когато присвоим дадена референция на даден друг обект към друг, и се, когато променим само на един обект дадена стойност, се променят на всички, защото делят една... Обекта е точно на едно място в паметта и шерват една и съща референция към него. Така го кажа. Тоест, двете същат към едно и също място и дали ще променим първото или второто, няма значение, защото то се променя една и съща, един и същи обект. Тук е показан също един начин, където разделяме два обекта. Примерно, правим се същия обект Питър и на Мария. Когато JSON стринги файнем, какво е JSON? JSON е JavaScript Object Notation. И когато кажем JSON стринги файл, де факто Питър от това нещо тук се превръща в стринга в същото, само че като стринг. Така и така. И после, когато го парснем, то махва тия кавички и го прави пак на обект. И де факто по този начин става нещо като клониране. Когато правим го на стринг, после го правим пак на обект, то де факто, когато от стринга направя обект, то го пази в ново място в паметта и по този начин не сочат към едно място. Просто се създава на ново този обект, от този стринг, защото това тук е стринг вътре, се създава на ново този обект и се присвоява на тая променлива. А този Питър е сочи към друго място паметта. И когато променим тук на Мария името, само на нея ще се промени името, а не и на Петър. Това е разликата. Мисля, че с Slice беше, е по-добре, отколкото да го парсваме и да го стрингифайваме. Object Types, Demo. Slice работи за обект. В смисъл, работи за насилие. О, да. Ами, най-вероятно не. Честно казвам, аз... Имаме... Мисля, че няма в обекта, да. Той е само за масива. Добърка се. Имаме референтни типове. Тук аз ви направих много кратко демо преди малко. Имаме принтиране на студент, което ни принтира някакъв студент, т.е. името на студента и после всички някакви оценки. Тук имаме някакви оценки и студента също, т.е. студента Мария Атанасова и предоставяме оценките Март. И после принтираме студента с неговите оценки. Променяме стойността на втория, което е PHP от 6 на 5.50, смаляваме оценката. После принтираме пак и това... Това ще направи същото промяна на оценката, понеже обектите са референтни. Ето Мария Танасова. Първия път, където има 5.50.5.6.4 и в момента втория път, след като променихме стойността и дисплейваме същия обект, тук се променя оценката на PHP курса от 6 на 5.50. Нещо е приписвало и сме променили оценката. Мисля, че това JSON, може би не сме стигнали още в JSON, да. Какво е JSON? Ами JSON е начин на представяне на данни, така да го кажа. JSON е JavaScript Object Notation, което се използва доста често за предаване на някаква информация в мрежата. Примерно, когато се регистрирате някъде, в някой сайт, най-вероятно юзернейма и паролата, които се изпращат в мрежата към сервера, се пращат в JSON формат, де факто с кадровите скоби, примерно username, две точки username и password, две точки паролата ви, но повечето случаи, най-добрите случаи, тя ще е криптирана с някакви крикаци там.
и ни се колкото вариант нали, да ви я пращат чиста, понеже може някой да прехвани заявката и да ви види паролата. Какво е JSON-а? Ами JSON-а е де-факто като стринг е това нещо. Тоест, той е почти същото като обектите, но се използва за предаване на информацията по мрежата. Примерно JSON Stringify превръща от обект в JSON, де-факто стрингосва го. JSON.parse де-факто прави от стринг. Ето JSON Stringify, JSON Parse. Имаме някакъв обект с down, GPS, което down де-факто ни е София, а GPS ни е друг обект вътре в обекта, който съдържа latitude и longitude, не мога да го кажа. И когато кажем JSON Stringify на този обект, получаваме стринга, който изглежда по този начин без ATL. Без ATL кадрите скоби. Само моля? Сериозно? Ами да, получава се точно и това. Тоест, това е стрингосаната версия на обекта, когато кажем JSON Stringify, а това е обекта, когато кажем на стринга JSON Parse. Тоест, то парсва стринга в JSON и така. Как да създаваме такива обекти? Ами подобно ще също е като обекти. Дали, да си обекти, JSON обекти, обект. Тук имаме някакъв дичо, който има first name, last name, има си to string, някаква функция. И ретърнваме first name, last name. Тук имаме, направили сме JSON building function, която една функция, която подаваме first name и last name и то не прави обект от first name и last name. Тук нещо не мисля. Нещо не ми харесва така на това. Де-факто можем да кажем тук ретърнини. Примерно кадрова скобичка плюс листочка в пърсите. First name, две точки, листочка в first name, плюс запитайка, L name, две точки, листочка last name. И накрая затваряме скобичка. Моля? Обектите нямат ли подразбирането стринг? И го ли прави автоматично от това? Ами, де-факто... Защото му да има конзол лог, примерно някакъв обект, то точно това начин го изписа. Ами, ние не казахме, т.е. тук, ако видиш тук, просто връщаме стринга first name плюс space плюс last name. Това тук променяме, че да. Моля? Тук да, ясно. И де-факто, тук Минков, Дичов, Кръстен Минков, ще има стринга first name плюс last name, де-факто Дичо, space Дичо. А Георгия има стоеността Георг или Георги, space Георгия. Да видим някакво демо. Ето тук. Опа. Да го отворим с нашия любим Chrome. Далее, т.е. тук какво правим? Правим се една функция, която подаваме first name и last name и ние ретърнваме обекта, който съдържа first name. Ели си какво? Т.е. това, което сме подали. В първия случай Том. И last name Miller.
И до стринга връща ни цялото име. И де-факто ние тук, в Том и Кейт, получаваме ето обект тук. Ето е тук обект, който не съдържа пръстния, мазна името стринга. И тук виждаме, в първия случай имаме обекта Том Мила, и то стринга му си е стринг, т.е. функцията, която прави стринга на Том Мила. И втория случай, first name Кейт и last name Браун. Ако кажем Том, точка, или Том само, Том точка to string, ще ни изкара Том Мила. Ако кажем Кейт точка to string, ще ни изкара Кейт Браун. Тоест, функция, която не създава даден обект с тези стойности, които им подаваме. Въпроси? Какво разгледахме? Да? Кажи. Примерно в други видите имаше статични класове, където пише с главни групи. Тук видим, че някои неща, като мат също с главни групи, според мен не съществуват изобщо такива неща. Ами да, ами така се реши да го направи, защото е някакъв такъв обект, който е предефиниран. Моля? Да. И що е с главна буква ми? Не е това логика. Моля? Не е това логика. Да. Тук е една грешка, да, не в този, кой слайд беше бил. По принцип е хубаво да следваме конвенциите на езиците, правилно в C-Sharp всички да ги пишем с главна буква, в Java както са всички да ги пишем с малка буква, в C-Sharp пак да са голяма, къдравите скоби правилно в JavaScript в Java да са тук, правилно и фейлса в JavaScript е нещо от сорта имаш if. И да, Елса е на... Елса е тук. Мисля, че такава е конвенцията. Което, нали, в различните езици е различно. И хубаво е, нали, като видим JavaScript, да знаем, че се пишат по този начин, а не да е на един statement, например, на едната функция по един начин, написана на другата право. Значи тук е сгрешено, тук е... Ами да, просто е... Долу е бил просто е, да, натъркано. Но да кажем, че е прието да се пишат с малко не нещо, нали, в кора пивър с уча. Да, да напиши това на буква и ти дава съобщение се рада, че това е конструктор. Ами, като цяло, да, т.е. прието е в JavaScript, конструкторите или така да кажа класовете, подобието на класовете, които се правят, когато те са направени чрез функция, да са с главна буква. Да знаеш ти, че това е клад. Object type. Лична естествено. Да. Да знаеш, че с малка буква са си функциите, а с голяма буква да са си... Object type. Еми, днеска малко минахме набързо през функции, параметри, скопове, overloading, аргумент с обекта, който е доста интересен. Създавахме малко обекти, малко инстанции. Object type-ове не сме създавали, но това не е за този курс. Като цяло, примитивни референтни типове, това е разликата между тях, по JSON и... Чакам за въпрос. Не мисля, че си... Ако всичко сте разбрали, това ще е перфектно, но... Кое не сте разбрали? Не знаме компютър. Ще излезам на въпроса, като почнем да пишем. Това се туди сега. Добре. Ами, това е за сега. Тук ти трябва да има асистенти.